Здравейте, казвам се Димитър Проданов. Аз съм доцент в БАН, в Института по информационни и комуникационни технологии. От 2 години ръководя и работя в проекта Vibrate, който цели да вдигне капацитета на института в областта на невротехнологиите и по същия начин да изгради и група, която да се занимава с световно известни изследвания на невротехнологиите. В рамките на проекта ние организираме лятно училище за PhD студенти, за докторанти, за постдоци, но също така голям интерес към него проявиха студенти, магистранти и ученици, така че ние решихме да го отвориме и към магистранти, и към ученици. За магистрантите допуснахме до пълноценно участие в училището, до лекциите, да си говорят с специалисти на световно ниво, които ние бяхме поканили както от бизнеса, така и от академията, от някои от водещите изследователски институти в Европа. За учениците направихме някои демонстрации, свързани с нашата работа по проекта. И се надяваме това да се повтаря и за бъдеще, винаги където и когато организираме събития, да може да покажем неща, които са интересни на широката публика, на ученици, на магистранти, на бакалаври и също така на местната индустрия.